Добре, сега записваме много важно нещо. Здравейте, казвам се Нажип и днес ще разкажа историята за закупуването на моя първи имот. Роден и израснал съм в град Пловдив и от малък живея в жилището на баба ми и на дядо ми, но преди няколко години назря тази идея в мен да имам собствен дом, собствено жилище, където един ден да създам дом и семейство. Вече бях на сигурна работа, с добри доходи, добра осигуровка и усещах, че е време да направя тази стъпка да закупя своето жилище, да почна да търся в различни райони и видях просто, че няма да се справя сам и тогава сетих, че имам приятел, с който се бях запознал при едно от пътуването ми в Щатите. Към този момент той беше собственик на агенция за недвижими имоти и в комуникация с него той почна да ми помага в избора и в търсенето на имот, който да харесам. В крайна сметка той ме насочи към определен имот, който търсех, в район, който ми допадаше. Апартаментът, който бях закупил, беше апартамент с една спалня и към този момент беше удачен, но поради забавянето и актуването на сградата с около 2 години, жилищната ми нужда се промени, тъй като вече имах сериозна приятелка, с която планирах да създам семейство. И всъщност това, което се случи, че имах имот, който бях купил за живеене, но сега трябваше той да се превърне в имот за инвестиция с цел препродажба. И за тази цел вече се свързах с Дани от агенция Мечта. Честно казано, имотът, който имах, не беше от най-лесните за продаване, но благодарение на Дани успяхме да намерим правилния купувач, който да хареса апартамента и така успях да реализираме една много добра печалба и добра възвръщаемост за имот, който бях закупил. Ако си човек, който е в подобна ситуация и ти предстои да закупиш имот за инвестиция или за живеене, но не разбираш от имоти, те съветвам да намериш човек, на който можеш да имаш доверие и е професионализъм в областта си, защото той може да бъде човек, който ти спестява време, пари, благоволие и най-вече пропуснати ползи. Също така, моето насърчение към теб е да бъдеш смел в решението си да предприемеш тази крачка. Независимо дали и ти като мен претърпяваш промяна в жилищната си нужда, това не е страшно, не е нещо, което да е притеснително, защото, както е казал мъдрият цар Соломон, плановете на сърцето принадлежат на човека, но Господ определя пътеките му. Така че, никога не знаеш, може нещо по-добро да има за теб. Да остава.